Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Live Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така да ви напомня, че утре съм на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, и най-вероятно ще започна в 20.00 директно с Roleplay. И освен това, не забравяйте, че можете да използвате промокодовете ми HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. А сега да включваме компютъра и да започваме. Ох, днес най-накрая ще оправя този бък с монитора, защото имаме два компютъра един до друг и е супер бъгаво. Така, това нещо директно го хващам и... Оле-ле. Не ми дава да си го прибера в инвентара, интересно. А, моля? Да, ето за това говоря. Играта бъгва супер много. И тъй като току-що ставам, първото нещо, което ще направя, е да ровя по кофите. Оле-ле! Доста голям късмет с тази кофа. О! И още нещо, да поръчам ядене, че днес ще се стримва тежко и освен това ще направим готини поръчки, като една от които ще бъде и второ бюро. Разбира се, ще бъде грозно като това, ма какво да се прави. Блъскам 7 такива и ги поръчвам. Не се притеснявайте, нямам само 700 долара, имам доста повече. Освен това успях да открия още един контейнер, който се намира ето там. Опаля. Мале, колко предмета имам? Цели 4. Охо. Айде. Станаха повече от необходимото, което значи, че трябва да оставя нещо и разбира се това ще бъде най-ефтиното. Монитора ми е тук. Така, оставям едната щайга и се връщам. Трябва да хапна и да си прибера храната в хладилника. Опаля. А! Тъмо се не види. Не знаех, че пак трябва да ровя. Няма значение, отивам при господин Байоснак. Слагаме всичко. Взимаме 70 долара и моментално се връщам да си взема и газовата бутилка. Би трябвало да мога да я взема, нея поне. Да, това беше. Минус 8 души енергия, моля? Ето защо съм изгубил чак толкова енергия. Аз спирам да ровя по кофите. Това нещо супер много изморява. И не си заслужава реално за 14 долара. Аз стримове ще направя повече. Играта ме прецака. Така, сядаме на компютъра и е време да направим нашите поръчки от Замазор. Така... Каква е разликата? Нямам никаква идея. Цената е една и съща. Мале, интересно. Имаме доста различни бюра. Единият вариант е да взема едно ефтино бюро, което струва 500. Аз колко пари имам? Опаля, 1400. Ами няма да ръшвам нещата, затова ще добавя едно такова. След което си мислех да взема хедсет, тъй като нямам слушалки. Мале... Имаме за 200... Всъщност мога да си позволя най-скъпите... Оу... 790, абе, с една дума 800 долара. Защо не? Един път се купуват. Така, бум. Цената стана 1300. И за джойстик парите няма да ми стигнат цели 900 долара. Всъщност не, чакайте малко. Слушалки ще купя по-ефтини. По-добре е да си взема един green screen. Най-скъпият е 1000. Само че парите няма да ми стигнат. Добре, ей сега ще ги изкарам набързо. Той леко е паднал биткоина. Имам 0,018. Идеално. 1584 долара. Ето така, поръчваме и е време да пуснем стрим,
за да изкараме малко кинти, всъщност... Опаля. Подготвяме 800 битрейт камера. Скоро ще бъде доста по-готино. Трябва да си увеличим интернета. Опа. О, добавили се и дрехи. О, това е много яко. Не знаех, че има такъв апдейт. Скоро ще трябва и други неща обаче да подновим. И да вземем осветление, разбира се. Ехе, климатици, декорация, въй, погледнете. Някаква кола. Добре, развиват играта, харесва ми. Аз помислих, че се я забравили и изобщо не се сещат за нея. Така, да си взема ядане малко. Така, да хапнем. И бързо да включваме всичко, защото енергията ми падна супер бързо. Между другото, ни остават само още 3500 човека, за да си подам заявление за партньор. Тогава би трябвало да получавам повече пари. Да се надявам да бием. Последният път им хванах цаката, така че... Да видим, стискайте палци, хора! Започваме ги. Пускаме стрима. Отиваме терористи. И ги къртим, само да си вземем един дигъл. Не забравяйте, на ранг 2 съм. Един кил за нашите браво момчето ми. Само така те искам. Сега... Тук пикването беше ужасно. Бавно. Оле-ле. Този го стрелнах. Скачам. Браво, един кил. Бум. Victory. Бихме. Fight. Супер. Енергията ми пада доста брутално обаче. Energy level. Ох, този май забелязва. Така, мале, избиха ги. Аз трябва да стана да ям спешно. 35 енергия. Трябва да си вдигна умението за енергия. Това ще бъде първото нещо, което ще направя след като се събудя на другия ден. Че, наистина, героят ми просто заспива на стрима. Имаме супер много донейти. Не разбра... Мале, този ми изкара къла. 54 кръв съм. Надявам се да направят, да мога да вземам оръжията на труповете в CS-а. Това ще бъде много добър апдейт. 300 човека, те тъмън се събраха и аз ще трябва да спра стрима. Този трябва да е някъде тук. Къде е този господинчо? Какво е това? What? Някакъв бък. 37 енергия. Абе, приятел! Къде отиде ти? Моля? Бум! Victory. А, това не беше ланшот. Fight. Интересно. Купуваме най-силното оръжие. Имаме 28 енергия, за да довършим стрима. Пълна газ към лонга. Дръж... Тука излъгах. Мале... Не оцелих нито един път, май. Добре, един кил. 17 енергия. Втори кил. А, друго взе, моля. Вече е втори. 12 енергия, хайде, хайде, хайде. Victory. Браво, спечелихме, браво, браво, браво. Идеално. Нека прочетем, опа. Абсолютно всичко. Доста донейти. А така, 6.9, 6.9, ей. Гадове. И спираме стрима на 491 вилъра. Още донейти. Добре. 82 долара. Още донейти. Лузър. Друг път лузър. Бих си ги. Мисля, че няма какво друго да правим. Копачката си копае. И остана само да си легнем. Нямам търпение да си взема частите. Моля. Окей, игра.
Интересно как става това. Ето тук ще сложа другия компютър. В спалнята. Хайде, миличък. Ела насам. Ах! Нямахме мишка и клавиатура. Окей, няма значение. Монитора къде остана? В колата ли беше? Добре, тръгна този. Нищо да е. Ето го и гринскрина. Остана да оправим само стола. Че, вижте на какво седя. Аз си мислих, че съм на нещо по-комфортно всъщност. Ха! Блъсна го. Окей. What? Задължително трябва да имам стол, моля? О, така е супер близко обаче. Чакайте. Не знаех, че компютъра угасва, ако нямаш стол. Интересно. Добре, за момента ще го паркирам ето тук. Бих искал да е ето така, за да може да стане като коридорче отзад, но няма много място в тази стая. Това ще стане на по-късен етап, когато се преместя в друга къща. Пускам майнера да работи, след което ставам, за да не стане някоя хакерска атака, и идвам до тук, за да взема монитора. Те трябва да се купуват още неща. Чакайте малко. Моля? Какво стана тук? Играта бъгна много брутално. Ето сега тръгна. Да, да, аз 1000 пъти го включих и изключих. Ще умра от глад вече. Умения. Това за майнера. Абе... За момента съм пас по-скоро. Екстра слотове. Това е за лимита на клипове. Това го вече тренирах. По-бързо да си пренасям нещата. Окей. Като цяло за момента са само безполезни неща. Ето тук мисля, че имаме за енергия. Следващия път може да се поглезим с един софтбокс, слушалки и други неща. Като заговорех за хакери, честито ми. Не че ще ме хакнат, но само ми губят времето, това което най-го обичам. DAZW. Чакайте, че някой път го объркам без да искам. $64, въй, къв е този ток? Влизаме в сайта за интернет, за да платим за по-хубав. Нещо, което от доста време чакам. Добре, нека вземем този план. Това е за 4 дни. Ужас. Сега 4 дни ще имам по-бърз, а този обикновения е безплатен. Това е много тъпо. Охо, я вижте обаче как зарежда. Друго си е. Въпреки, че очаквах по-бързо дори. Така, ето сега можем да се подготвим и да направим един доста готин стрим. С 2500 битрейт. Даже мога и да го запиша. Чакайте. Опа, не, няма да го записвам. Ние платихме за 3000. 360p. Не, 60fps няма да мога. Трябва да се прехвърлим в друга къща и по-точно в града, за да мога да си плащам за още по-бърз интернет. В момента мисля, че стримът ще бъде доста по-доволен и няма да има толкова дропнати кадри. Ей, добре де, този бъг също не са го оправили. Отварям хладилника и ям. Така, пускаме майнера. Включваме абсолютно всичко. И се надявам хората да бъдат много по-доволни. По принцип, за сейфане на стрим не би трябвало да се иска по-висок битрейт. Но това е само игра. Другото, което е, аз в момента снимам на около 30-40 хиляди битрейт. Я да видим какво ще каже чата. Fight. Хм.
За момента нито един път не са написали, че лагва. Интересно. Супер! В момента върви идеално. Ох. Аз всъщност мога да си плащам за интернета от донейтите. 30 долара не мисля, че кой знае колко голям проблем за мен. Даже не би трябвало вече на този етап да бъде проблем. Приятел, помогни ми. Къде си с пари онзи? Скри се, ах ти гнида такава. А, what? Уби двама наведнъж. Добре, приятел, добре. Ей, сега ще видиш ти. Чакайте само. Да, нито един път не са написали, че има дроп. И познайте. Аз забравих, че това е игра. Пренадявам се да се е променило и да дойдат вилари. Този пич е тук от Dust 3. Викам си, какво стана? Интернет, всичко добре. Вилари няма. Мъртъв. Този е наш. Енергията се надявам да ми стигне. Поне ще ставам да ям. Тук сега много бавно. На 25 кръв съм, не трябва да ме пипат. Какъв е този, бе? Ужас. Defeat. Загубихме го. Загубили сме две всъщност. Добре, хора, трябва да се стягам. Ставам да хапна. 69 глад. Енергия обаче ми липсва. Това е много лошо. Ще направя един хубав стрим аз и ще го загубя. Вилърите не са кой знае колко, но живи и здрави. Важното е, че има. Последователите май скочиха още. Един свали. Този май свали нашия. Стига де! GG, загубихме. Те ни стрепаха. Добре. Продължаваме с две игри на този стрим. Не ме интересува. Няма да свърша, няма да свърша с загуба. Ям тежко. И продължавам директно. Тъй като сега ми е бърз интернета, предполагам мога да си поръчам по време на стрима храна. Това е един доста голям бонус. Къде сте, къде сте, къде сте? Енергийни барчета, поръчвам си 4. Fight. Така. Това ще бъде най-дългият стрим, който съм правил в историята на стримовете. Четем абсолютно всичко. Въй! Колко ли пари ще съм изкарал? Не знам, а последователите станаха почти 2000. 4 часа май вече карам. Храната ми е доставена. Добре, след този рунд ставам да ям. Един от техните уби наш. Моля! Хедшот! Не! Не го правя за пари. Въпреки че... Моля! Това беше право в главата му. 22 енергия. Добре де! Няма да коментирам, уби ме. Въпреки че аз му се целя в главата, ама той да. Жив и здрав да е човека. Яш. Ох, мале,
Как се набъхах с енергия! Какво животно съм само! Спечелихме го! Само се опасявам, че героя ми май ще заспи. Или пък няма, не знам. Аз цял ден стримвам. От колко часа? 5 часа вече стримвам. Мале, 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 мале. Енергията ми все по-бързо и по-бързо започва да пада. Това не ми харесва. Пате, това наш ли беше? Да. И той просто си мина. Нито го застреляха, нито той застреля другия. 588 вилъра. Хайп. Почти 2000 последова. Абе. А защо ходех след този, като той не беше от нашите? Нещо ми се привидя света обаче. Лошо. Айде, загубихме. Лошо. Едно на едно е резултата. А аз нямам време. Изядох всичката храна. Хапнаха ме. И сега тук енергията ми ще се стопи, което е най-отвратителното нещо. Ето, аз нищо не правя, само следя и гледам и... GCO. GCOW. Да. Изгубих почти 10 енергия в чакане на черен екран. Скачам директно от сам. Умирам. Моля, откъ... Как? Той беше умрял! Той беше умрял и ме уби! Това, което най-го мразям. Еми... Victory. Спечелихме! Fight. Мале, мале, мале! 700 вилъра! Няма да успеят да видят победата, за жалост. 15 енергия. Ръшвам ги. На 12 кръв съм. 13. Добре, добре, добре. Хакер мръсен. То ме застрана преди да съм се появил. Ей ми, GG. Надявам се да го спечелим пък, хора. За жалост приключвам с стрима до тук. Нито един изпуснат кадър. Точно така трябва. Стримът мина идеално гладко. Изкарал съм $256. Заслужаваше си да дам тези $30 за интернет. След като изкарах толкова много и нямаше нито един изпуснат кадър, разбира се. Което значи, че на някой от гледащите, ако му е лагвало, е било заради него самия. Да. Това ще го спечеля, не ме интересува. Убих двама. Трима. Развихрям се. Клъчор кик. Да, да, с това оръжие успех да стрелям отдалеч. Всъщност то наистина ще бъде клъчор кик. Ето го хакера. Victory. Айде, мачкай. Добре. И разбира се, бързо да отивам да спя, защото ще стане онзи бък, който просто героя ми сам ще заспи, няма да ми се запази нищо и ще стане отвратително. Добре, дойде ми някакъв SMS, надявам се да не е заплащане на нещо. $900! Да, разбира се, заплащане на нещо е, няма значение. За един ден изкарах 900, как? Моля? Това стримване по цял ден обаче хаби доста ток. Определено. Обаче да не забравим, че и копачката работи. И в момента биткоина е цели $8000. Което значи, че аз разполагам с още $210. Бум! И мога да си платя тока без проблем. Така. А в интернета нещо пак ви се струва малко бавен, ама нищо. И парите, с които официално разполагам след този епизод и след закупуването на абсолютно всичко, имам $1000.
Което значи, че спокойно мога да си взема слушалки. Този бък нямам идея как точно да го оправя. Ако някой има някакви предложения, може да напише долу в коментарите. За следващия път със сигурност ще подобрим този отвратителен стол. Ще вземем едни слушалки. Най-вероятно ще взема и по-добра камера. Ще се постарая да подсъкам още извън клиповете. Както видяхте, имах някакви пари, поиграх малко, така че не е като да го правя колкото да отбия номер. Тъй че надявам се и на вас да ви става все по-интересно, защото нещата наистина се развиват така, както е по принцип. И един вид може да видите пътя, по който аз съм минал. Единствената разлика е, че тук забравям да качвам в YouTube, а единствено само стримвам. Като нали тук не са го направили кой знае колко хубаво, защото както виждате има само качване на един клип. Нито абонат има, нито нищо. В смисъл играта главно е за стримване. Я да видим. О да, 2100 човека. И следващото плащане след 3 дни ще бъде цели 715 долара. Смятайте. Някой ден като стана с ей толкова 195 000 вилъра, направо ще къртя. То тогава реално ще съм превъртял играта. Та до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!